Този модел на Омега е доста интересен. Искам да подчертая. Цената му е 2500 евро, но нарочно го оставя в това състояние, за да ви покажа. Безела е надраскан. За да сменим инсърта на безела е една допълнителна инвестиция, която дига крайната стойност на продукта. И ако някой е малко по-парлапанин и надере безела, тази инвестиция ще бъде хвърлена в вятъра. Затова предпочетох и заедно с моя екип взехме решение, че този членок ще го запазим в това състояние, но се постарахме да възвърнем всичко останало в него в фантастичен вид. Това е една от малките неща, които искам да ви науча. Когато купувате часовник, всяка една част от него има добавената стойност към крайната цена. С желание от някой сменявам безела за 4 секунди и половина и той става чисто нов. Аз съм направил достатъчно часовника да изглежда като чисто нов, но частта, която е по-скъпа, съм е запазил за крайния потребител. Желая ли да направи тази инвестиция или не желая? Внимавайте, когато купувате часовници, за тези малки интриги, които се случват на пазара. Пазете се от неконкурентно поставени продавачи и от това как те скриват ненаправените усилия от тях да направят продукта максимално перфектен. Ако крайният клиент, който желая да купи този часовник, недостатъка го дразни, точно за 4 секунди и конкретна сума, ние можем да го сменим и часовника да стане като чисто нов.